Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем с чупен телефон. Играта, в която всеки от нас дава дума и след това трябва да рисуваме. Ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Да, не ша, ще ядам. Та-да-да-дам. Майкъл Джордан. Майнкрафт, но трябва да напиш. Ага. Леле, ако чуваш един път Майнкрафт днеска, просто ще блокирам Фокса. Не, о, това не! Е, как беше това, бе? Аз не съм го гледал. Ох, няма значение. Пате! Какво ще правим? Оп. Раменете. Оп. Не, бе. Бате, няма да го рисувам това половин час, вие видели сте. Аз мисля, че ще съм следващият графичен дизайнер на някой от вас. Е, аз много добре рисувам, знаете ли? Ще разберете защо. Искам ли. Ох, това прилича нещо друго, брат, ужас. Мале, това моето излизане. А, нема ги брен, просто спаме. Отвратително. Пожелавам късмет на който... То не заслужава да му нарисувам думата до край, така че ку се мъча. А. Как? Добре, защо? Защо мислиш, че съм аз? Ще разбереш, като видиш какво съм нарисувал, Фокси, знам, че си ти. Не, по-скоро на Фокса е моето, не бой се. О, пич, пич. Добре, дайте ми, нинджа, дайте ми някакъв. Нинджа, на, нинджата, нинджа, да. Той се засмя. Нинджа покирзе. Време имаме, има ли време какво? Някакъв? Има ли време някакъв? Аз не съм казал нищо. Да, има време. Да, има време. Оле, време? Това изобщо не прилича на това. Оле, ако някой познае какво е това, наистина ще го почерпа. Охо, чакай, аз съм. Аз трябва да дам някакъв цвят на това чудо, дет нарисува. Хайде, заповядай да имаш нещо. Абе, как му бяха на това това? Аз наистина не знам защо ми давате аз да рисувам такова нещо. И аз не знам защо ми дават... Той играта ти го дава. Ами, верно ли? Аз съм готов! Това играта му го е дава. Няма шанс играта да ми го дава, даже не го вярвам. Не знам как да го направя това по-добре. Аз мисля, че трябва да е това, не знам. Винаги има един дет си едно рисува с пастели, маняк, си едно на пейт. Какво? Аз ще ви убивам. Абе, какво е това нещо, бе? Как да... Как да нарисувам това? Абе, what the... Аз ще ви застрелям. Обещавам ви. Пичове, вие луди и сте, бе, за какво ме мъчите съм. Да видя, бе. Кой те мъчи, теб? Ето така. Какво те мъчи, а? Кажи ми, какво те мъчи? Ти го рисуваш от това, което те мъчиш до сега. Няма шанс. Бате, сега ще пресъздам нещо от мое видео. Ще съм сигурен, че моето, което рисувах, не сте го познали. Какво е? Да, наистина е толкова зле направено. Ето така ще го направим. И тук му слагаме такива работи. Изи пизи! Тук е един черен колан, защото е нинджа. Нали нинджа? Аз ли? Да, нинджа си, нали? Ами аз трябвам рисувам монахини. Ето, направихме го. Мале. Сега добавяме това. Правим едни... такива работи. Яките работи. Бат, каква е тази глупост, човек, смисъл? Добре дошъл в света на монстъра. Какво пак аз да съм? Защо аз? Чото си ти? Чакай, тръгнах да пиша. Моето на всеки може да го познае. Какво ти да направиш, ще го познаеш. Мале, моето изглежда толкова покъртително зле, че направо нямам думи. Просто нямах... Не. Боля, не ме убие. Той изглежда толкова си изковърто. Аз това нямам време да го довърша, тейч. Мале. Да, това е той. Добре, еми... Аз го направих бетон моето май. А, чакай, тук му изтървах между краката нещо важно. О... А, това е много яко! Който го е нарисувал е на моят човек.
Познай кой го е нарисувал! Я познай кой го е нарисувал! Познай! Ти, ти! Майнкрафт, но! Добре, това ми хареса. Нямам на идея какво е това. Но. Буквално сте имали минута и нещо, две. Което ти на мене, ще. Да направите нещо елементарно. Пикасо е, братле, как го направи то? Бате... Ще станеш. Как го направи то? Добре, карате ме сега, мисля как да го рисувам, така ще разберете, че е такова. Фокс, ще рисуваш голи хора ли? Да. И главата му ще е вътре в тялото. Моля? Фокс, прекаляваш с белото. Да. Не. Днеска не съм. Само днес. Ей! Това що те и стана. Мале! Това е, брат. Това ще стане много яко, бе. Даже ще ми нарисувам слънце, така, оп. Даже ще нарисувам лъчи на слънцето, оп, така. Даже не беше сложен. О, не, Фокса, какво му... Чакай, небе, моля? Какво правите? Не знам. И аз не знам. Те просто се рисува. Буквално. Така, окей, готов съм. А. Да, най-са. Мисля, че е прекрасно. А къде пише времето, защото аз не го виждам? Горе, дясно. Горе. Брат, нямам думи. Да, ясно. Коц, ти никога нямаш думи. Мале, нямам време за най-важните работи. Няма на който му се падне да познава това. Бати, това не мяза и съобщо на това, бе! Абе! Това мяза на това. Аре, дайте фул газ. Бързо, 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 много газ. Много, много газ ми трябва. Але, нещо много важно го оплесках. Да му се не види. Абе, стана горе-долу. Ей, тук съм готов. Мале, това е колко смешно. Бате, това ще е по-смешно, моите човек. Не, моето е най-добро. А, аз ви казвам. Това стана супер, бих казал. Аз залагам един бъбрек. Айде да видим. Нека видим. Хомер, ти нормален ли си? Трябва да се вижда. Моли, трябва да се вижда. Не са ти нормален ли си? Оле, какво е това? Сил човек, монстър е, ти не си реален. Бич, забравих Симпсон. Ти не си реален. Не, так съм, но. Колко расистко изглежда. Вижте му дъбнатите очи. NPC, оле, това до къде стигна. Оу, не. Кое е Торан в Майнкрафт? Аре, да, не гриш пецата. Майко ти е с нинджата. О, не. Майнкрафт, но! Ебах ти се, бе. What the fuck? Това е акшли добро. Това е акшли добро. Добре, как правиш такива квадратни глупости и така нататък? Ето имаш форми. Крипър. Бах ти не дъгал я крипър, брат. Ай, кажи ти това, бе. Я пеперодата, кой е мисля от тя? Оптимус, ооо! Кой не го довърши? Чакай, какво? Ай, го е то, дей тресува с пастирите, брат. Пич. Моето не беше довършено. Чакай, чакай. С пастирите. Тя на гърдите му. Моето не беше довършено. Нямах време. Това ще ли е добро? Ма нямах време. И сега бургера какво е направил? Как сута? Батман. Кекс! Кекси! Кокс има спрем! Майко мила! Това ти го рисува, да? Бич! А знаеш ли, че аз почти съм я оцелил обаче? What the fuck? Йо! Брат, аз actually снявам деко. Жена! Жена! Не. Не, не. Ето някъде. Е, добре, ай, ще учи се кафяви, какво съм майко мила. Коцио. Това какво е нарисувал? А, познавал съм го. Моето стана готино. А, това много трудно бих казал, че е Мики Маус. Чудех се между... Чудех се между Five Nights at Freddy's или Мики Маус.
Ама моите ми се получи. Виж, бре. Някакъв таркоман. Получи му се, вика. Е, разбрах го, кво е. Ето го, бе. Добре, как правите някакви кръгове, бе. Има кръгове и форми. Имаш фигурки. Аз къде знам, кой ги използва това, това ще има. Е, фулшот, а така. Аз съм следващият дизайнер. Твоето е по-хубо, майната ти е. Добре. Твоето е по-хубо, я да видим. Не. По-хубо е моето. Рейтвам това на вас, ето по-добре. Сега най-добрият. Добре, айде още едно бързо. Това ще бъде много скандално. Сега всички ще са... Аз съм... Опа, преди. Наркоман. Това е прекалено трудно, аз не съм играл толкова, че го нарисувам това. Такова нямаше такова. А мисля, че беше такова. Не съм много сигурен. Опаля. Да носи досетите. Ако ли не, не знам какво ще ви правя. Оп, кафяво, кафяво. Тъй. Нещо много мутнахте. Аз ще кажем. Трай хардъри? Оле, това изобщо не прилича. И моето изобщо не прилича. Той моето. Доста трудна дума дарохте. Опа! Имаше ни такива. Оле, това е отвратително. Това тука са не знам. О, не свърша ми времето. Всички ни свършват. Ето така. Майнкрафт, но съм готов. Опа. Ами колкото можах толкова. Знаеш какво, даже няма да напиша какво е. Така. Искам да се чуете какви са нещата върху това. Аз малко подсказвам, защото... О, аз подсказвам, защото бъде яка да се... Подсказах. Брат, защо няколко човека са писали за кораби? О, добре, това ми харесва, но не е довършено. Браво, браво, това го е дал монстра, сигурен съм. Брат, какво е това? Аз в момента гледам това, което си рисува, отива се. Как знаеш, че съм го рисувал аз? Защото само ти монстра рисува. Абе, чакай, верно има много кораби, аз се усетих всъщност. Майко, чакай, че... Аз почвам да го разучавам така как се рисува, оп, оп. Да. Браво на те. Промастър. Аз тука много се забавих. Половината ми картинка замина. Абе... Ето така. Мале, това ще стане много, много такова. Прекалено малко ще стане. Ка, мисля, че се сети какво нарисувам тук. Хоп. Това не, не е най-якото нещо, което съм правил. Но... Знаеш какво да го правя? Сиво. Кафяво. Червено. Аре, аз съм готов. Е, такива. Опа, много бързо сте готови вие, бе, хора. Как успявате? Трябва да видиш моето. Чакай! Оле, не! О, това го направих чисто право, това не е добре. Чакай! Да, съгласен съм, изчакай малко. Ти съм готов. Майнкрафт, но към вкъщи. Оф. Ми... Да, с това ли мога да рисувам? Дано се усетите това, защо е... Така... Ама не знам.
Може да се обърка с другото. Това 100% Бурира го е дал. Васил думата най-накрая. А, защо има две еднакви думи? Ей! Добре, така. Пау. Мале. Ой. А, добре. О, не, това стана много криво. А? Право! Красота! Това го правим... Ето така, като ногти на жена. Това го правим ей тъй. И сега ми трябват... малки и такива. Майнкрафт, трябва... но съм готов. Малко по-тъмно. И евентуално още една линия. Последната ще бъде ето... Не. Ето такава. Тук ми трябва пак... Ето такива. Добре. Ето такова... огромно нещо. Което трябва да бъде доста свето такова. Бау! Аз мисля, че аз съм, е това. Аз мисля, че съм с най-добрата рисунка от тук между другото. Направо ви закопах. Е, добре! Господин копач. Саш виж. Така... да видим. Аз дори забравих какво дадоха. О, не. Оле. Това моето е първото. Е, ти си го написал. Ти си го написал. Как да го познаете? Еми, сложи го една пръчка и ми учила. Magic! Това е бабичка, бе, брат! Магиосник. Е, добре! Стар Хари Потър. Да. А Иванчо Айсберг. О, е, пич, вие нарисувахте Титаник. Да, какво общо има? Ето го, Титаник. И така! Моят Титаник е ужасен. Какво е това, бе, брат? Е, това като потъва, бе. Безцветно ли е потъвал? Ми презнощава. Не съм се виждали много цветове. А, добре, аз защо срещах още един Титаник? Да, и аз. Ето защо. О, не! Пич, писате глоби, брат. Фукса! Пак рисува с пастели. Какво? Не, Титаник! Какъв, че няма толкова спейсик дума. О, не! Ма как ти прилича на Титаник, освен Айсберга? Да. После моето било зле, брат, гледай ги тия са. Кот се? Вижда страшно ясно, има кораб, има кораб, има и Айсберг достатъчно. Отпусти се. Моля! Аз такова нещо не съм видял. Какво общо има това? Исках да направя карикатура на Фики. Ама това няма ли на лицо дори малко? Моля! Да, прилича на гном. Добре, познавам. Да, това буквално прилича на Готио повече, отколкото на Фики. Ама няма брада. Нормален се. Как ще няма брада, бе? Това беше зентерно. Абе всичко си имаме. Коцката зентерно. Е, добре. Си е нормален, това как ти ми разката фамилията, брат. Бургера се е постарал. Няма нищо общо. За жалост. Е, за жалост да. Няма нищо общо. Но поне познах. Как се мисува зентерно, брат? Зенторно, брат, не ми служи, брат. Как се мисува зенторно, пичка? Ето моето. Зенторно, маше е сложил, отпусни се малко, брат, молим се. Видим, всички сте на някакви много тежки неща. Как трамвай да ти... За, чакай, не, трамвай. Как трамвай, вие нарисувахте такова? Да, ще видим. Аз за... Нинджа нарисувал. Нинджа, те, идиот, виж го. Е, виж, че съм ти нарисувал! Виж, че съм ти нарисувал линиите, по които се движи. Але, бус написал човека. Дема. Е, не!
Не съм го дал аз Фокси, т.е. не е точно това. Аз се направих автобус, защото ми хареса. А, еволюция. Това изглежда като Томас да тренвърте, само че троли. Леле, нямам думи. Маше ми е лесно, пич. Джингири бингири. Джингири бингири. Колко... Съзнал ли с YouTube? Не. А. Но това нещо го правя за втори път. И първият път го бях направил добре, ама сега най-вероятно няма да го направя добре. Абе, той плешив ли беше, бе? Мъци ли правиш? Не, друг. Прилича на мъци. Е, той мъци вече има, така, бойна коса. Мале. Монстър, ти кога ще тръгнеш да оплешивяваш? Надявам се никога. Той вече оплешивя. Не знам за кой ми върши. Така. Това съм очите, не знам. Тук. Трябва да направя и така. С бодлички. Правя роза. Ммм, чудесно. На кой ще дадеш? На тебе, ти си следващият ерген. О, добре. Ай, това ще е трудно. Фокс, айде да се запишеш за ергена. Искаш ли? Да. Към... Ама ще ми е прекалено лесно. Няма да е честно. Ехехехехехе. Ти, защото си араби, направо ще вземеш всичките жени там. Точно така. Ще направиш... Имаме право на 4, така че ще взема 4. Мале. Да, брат, аз как да нарисувам това нещо толкова малко време? Това е скандал. Бяла роза ще закича на куцака на москвича. Аз толкова можах. Иване, знаеме, че не можеш. Не се притеснявай. Толкова Ей, като нафиг. Ще да направя сега черен без да искам. Дай ми гръвчета, бе, ще го направя. Да, без, аз съм най-добрият рисувател, не ме знаете дори. Ако имаш още малко време, да го обработим по хубаво. Аз мисля, Garfield. Че това, но не съм сигурен. Според мен това е Garfield. А е, Майнкрафт, но познавате. Ааа, това ми харесва! Еми някой. Това само, че май трябваше трябва да има нищо. Пощо тръгнало. Опа! Чудесно! Мале, какво правя аз? Обещавам, не съм ненормален. Днес. Бате, аз направих чудовището от Бентен! Мале, не, никой няма познае какво е това. Аз мога да кажа същото. Мале! Мале! Не. Ей, сега ще заприлича. Не. Мисля, че съм аут. С кое си аут? О, а знаете ли какво? Оставам го така, оставам го. Не, Фок, защо? Аз ще се опитам да направя още малко. Оп. Какво си това? Опаля. Това беше кафяво. Давайте фугас. Не трябва ли да рисувам още? Май. Така, ти... Сега май само познаваме. Еми ето така ще го оставя. Сега малко не стана като хората, ама... Е, бе. Е, това е скандал. Как си казваш то, бе? Как си казваш то, бе? Инфжен-с. Кво? Ей, неграмотници! Кво е това, бе? Нинджата получи моето, което беше едно нищо и най-вероятно е написал после някакъв. Е, не съм бил с нищо. Къща туалетна врат пиша. Остава, ако не познае нищо. Абе, как си казваш? Аз ти написах на това, бяхам. Някакъв беше нарисувал нещо и не знае какво е. Добавям... Аз не му знам и разбира се, какво става, като не знаеш. Така. Гледай сега. А, точно ще я предлага да добавя бургера между другото. Катастрофа. Я да видим.
Добре, той е умряло. ПТП. И сега кой не знае какво е ПТП. А, добре. А, добре, окей. Ама все едно има слава между тях. Еми, нема. Добре, добре, моята дума сте изкарали до края, браво. Я да видим Иван какво е дал. Фигурка на Спайдърмен. И някой я е оплескал. Куцака, браво. Е, брат, кажи ми, че не прилича на Рей Мистерио. Като всичко е червено. Земи от Спайдърмен. Към Кетчмания. Добре. Монстър, да. Разбира се, за 20 път дава дума Кентавър. Това го познах. Аз не се сещам. Направих му боцки. До краката му са някакви салами. Има вино. Еми. Моите са салами. А на Фокса какво са? Ама виж, Куцака е познал. Да не казвам на какво прилича. Добре бе, аз това беше скандал. Е, това което беше окей. А ли е било? Е, акшли, акшли. Не го гледам. Дори не го гледам. Няма с красата това. Е, what the fuck? Бич, аз не съм наркоман да го гледам. А какво пише Коце? Исках да напиша инфлуенсър, ама не можах да го напиша. Каква мотика? Не можеш да напиша. При мен монстъра не е отговоря нищо. Знаеш какво да тръси. Това ме очуди, аз не отговорих нищо и то... И той пак го позна някак. Чакай, чакай, Куцак, как си познал? Кое бе, нищо не съм. Ама излезнала короната. Нищо не съм познал бе. А, така, ти не си написал нищо. Шрек! Това предполагам да стигнем до края. Добре, това стига до мен. Бах ти ядосаният тип. По моя ядосаното виж какво усмихна. Да бе, да. Ето го моя бентен. О, не. Харесва ми дрехата му. Добре, определено днес имаше много добри рисунки, имаше и много трол такива. Но беше забавно. Надявам се и вие да сте се забавлявали. Ако е така, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!